Озеленяване на пустеещи терени, зелени джобове. Как да преобразим пустеещи градски парцели? С зелени джобове, малки, достъпни пространства с пейки, сянка и ниска поддръжка. Първата стъпка е почистване и обезопасяване, после – засаждане на устойчиви растения и създаване на пермиабъл настилки, които пропускат водата. Такива места охлаждат околната среда, събират хората и повишават чувството за сигурност. Ползите са бързи и видими: повече зелено, по-малко отпадъци, повече очи на улицата. С малък бюджет, доброволчески труд и ясни правила за грижа, един занемарен терен може да се превърне в мини парк за седмици. Какво можем да направим ние? Да предложим списък с подходящи терени, да поискаме ускорени разрешителни, да организираме квартални екипи и програма "Осинови парцел". Добавете 2-3 прости функции: пейка, кошче, дърво за сянка, и мястото оживява. Зелените джобове променят усещането за целия квартал и дават на младите сцена за действие.